знам, аз това бих си помислила. Единственият начин до бебето да не достига кислород е да не влиза достатъчно кръв през плацентата. Ако майката е спокойна, ако диша добре, кръвоснабдява собствения си организъм с кръв, има достатъчно кислород и за бебето. Няма какво да се случи. В интерес на истината, имахме... Много е лесно да чуеш пулса на бебе, което е толкова близко до термините. 9 месец и в 8 месец може да го чуеш с просто ухо. Стига да се... стига да се завъртя, в смисъл да не е с лице към корема на майката, да е странично, дали отляво или отдясно. А ти си знала предварително каква му е позицията? Всяка жена може да си открие да... Ти ме изненадваш много. Това е въпрос наистина на... За 10 минути една акушерка може да ти покаже, оттам нататък всеки следващ човек да ти покаже как да си определиш позицията на бебето, особено когато е по-голям вече, от 8-9 месец нататък е много лесно. И казваш, без болка контракцията си абсолютно безболезнени контракции. В интерес на истината имаше един момент на дискомфорт. В края на всяка контракция, подобно на болка в долната част на гърба, понеже Мосим през цялото време беше отляво. Отляво е най-благоприятната позиция, най-бързо протича раждането по този начин. Наистина ли не си напъвала или аз бъркам? Не. Няма напъване. Няма напъване в този процес. Няма напъване. Това, което гледаме по филмите, напъва и диша и няма такова. Разбираш, когато ти напъваш, опитай се и в момента да напънеш която и да е част от тялото си, ще усетиш как прекъсваш процеса на дишане. Спираш го, за да насочиш цялото усилие. Значи дишаш си нормално и преминава. Спирайки да дишаш, спираш да доставиш кислород на това същество, което има нужда от него. Така че номер е да не спираш да дишаш. Трябва да се диша, затова и не напълваме. Напъните си идват съвсем естествено. Тялото го прави, бебето го прави. Между другото, той беше така много силен, искаше да излезе и за да си спестя разкъсвания, аз приемах поза, която всъщност леко забавя неговия натиск. И така става по-плавно излизането и няма разкъсвания. Просто тръгна да излиза бебето и бащата го пое, така? В интерес на истината ми дълго време беше този момент, който някакви напъни се усещат, ама не е сигурно, ще почне ли вече след 2 дена така контракции от тук и от там. Решихте, че е дошло времето? Не, аз продължавах да се чудя, викам, може да е тази нощ, може да не е тази нощ, я да ходим да спим. И в един момент, отивайки да спя, усетих как той ще излезе. Тогава вече събудих баща ми и казах, хайде, ако искаш ти да посрещнеш сина си, иначе ще го посрещнеш. И на дивана в хола ли се случи? На дивана в хола. Има си специални непромокаеми чаши? Аз си бях поръчала комплект за домашно раждане от САЩ, но истината е, че той съдържа крайно елементарни неща, които могат да се набавят от всеки може. Айде, да не е всяка аптека, но изискването за стерилност е спазено ли? Колко стерилна една болница, в която влиза персонал през 6 часа, се сменя и влизат жени откъде... И, извинявай, но аз не съм чула някой да е сменял цялата боя, да е сривал дома си до край, за да чисти стафилококови инфекции, което се случва през няколко години в болница. Така че, за стерилност... Кажи ми, като се появи бебенцето, не трябва ли веднага да се аспирира остатъчната течност в устата? Това при положение, че е насила изкарано от майката, няма време, няма достатъчно време, преминавайки през родилния канал, да изкара тази течност, която е в носа му, в устата му. Как можеш да бъдеш сигурна, че при теб ще се случи точно така? Природата го е помислила. Аз нямам нужда какво да правя. Природата го е помислила. От мен се иска просто да следвам тялото си, бебето си. При положение, че той достатъчно дълго време сам е минавал през тялото ми го е масажирало, и той излезе съвсем розов, даде един съвсем лекичък звук, само да каже, че е тук. И после продължи да гледа света. И си се почувства комфортно, веднага си го гушнала, така ли? Естествено, първата ми работа беше това, веднага да го гушна, тъй като много бързо губят топлина бебетата. Сега, като се замисля, мисля, че той е сряза, защото тя е много жилава. Ние се бяхме оборудвали с едни ножици, които впоследствие се оказаха не толкова добри за случая. Тоест, не трябва нещо много остро, сорта на хирургическа ножица или скалпел, за да стане бързо, без много усилия. Да мисля, че в крайна сметка той я сряза, но аз я вързах. Ти върза пъпчето, така ли? Тя първо я вързахме, после я срязахме. Логично. Това ми изглежда много страшно. Не знам дали бих поела тази отговорност. Нито е страшно, нито е сложно, крайно естествено нещо. Не може да после плацентата, която трябва да излезе от теб? Тя си излезе
плацентата след няколко часа, мисля, че след около 3 часа. Да. Първата ми работа беше да сложа бебето да суче. Първо това за него добре дошло, после за мен добре дошло, защото сукането стимулира контракции. Контракциите стимулират отлепянето на плацентата. Добре, не става ли по-бързо този процес по принцип в болнични условия за около 30 минути? Няма кой да те чака. Най-меко казано. Няма чака кой да следващия, който да се качи на това легло. Персонал трябва да те приключи. Бебе, майка, готови сме до тук. Нали? Живи здрави в общия случай. Докато вкъщи за никъде не бързаш. В крайна сметка наслаждаваш се на момента, наслаждаваш се на бебето. Много хубаво ми звучи. Аз наистина ти ме спечели, повярвах, въпреки че съм много предпазлива и страхлива. Кажи ми само последно, детенцето по-различно ли е като темперамент, като характер, като общуване от децата, които се раждат в болница? Зависи как е протекло раждането в болница. То по-спокойно ли е? Определено е много спокойно. Това зависи от страшно много фактори. Не е разликата единствено в това къде е роден и как е родено. Все пак то преживява голям стрес в болницата, нали? Примерно, както аз съм раждала, ти го взимат и не го виждаш. Детето преживява голям стрес. Първо, нали, изпикват го от теб в общия случай насилствено, защото някой дава туклени. Само ми кажи, доволна си от начина, по който се развива твоето детенце? Абсолютно съм доволна, няма какво повече. И пак ще родиш следващото си по този начин. По-добър начин не съм намерила. Ако намеря по-добър, предполагам, че... Много ти благодаря, Миглена, че беше наш гост и сподели своята история. И се надявам да имаш повече последователи, щом това е естествено и нормално според теб. Сега е време за реклама обаче.